Mi spiega anche lei? Ah? Lulu! Ей, аз мислих да пускам GPS тракера на телефона, ама... Това е гърла някакъв кава. Кариера на кава. Ами там от Кремиковския също се виждава. На стирата. Е, тук може да се направим чистен към обща. Няма, не е зле. Няма какво да пускаме до долу, то няма смисъл.